Започна проверката на финансовата стабилност на банките. Така наречените стрес-тестове ще продължат до юли месец. Резултатите трябва да покажат кои банки са най-стабилни и кои по-лабилни. Анализатори не изключват сливания и окрупняване на пазара. Малкият бизнес е силно притеснен, че заради стрес-тестовете банките ще затегнат условията по кредитирането и то може да замръзне до есента. Отговорите по темата в икономическата ни рубрика. Кредитирането е буквално замразено, а две трети от отпуснатите заеми на пазара са фирмени. Затова и по-малките компании се опасяват, че стрес-тестовете ще увеличат лихвите по кредитите. Банките не бих искали да поемат допълнителни рискове в резултат на предоставяне на нови кредити. Най-уязвими са, разбира се, малките и средни предприятия, тъй като нормално при тях е риска да бъде по-висок от гледна точка на финансиращите институции. Самите банки също признават, че проверката може да постави кредитирането във вакуум. От опита в други страни, това, което се вижда, е, че може да се получат известни забавения в кредитния процес, в одобрение на преписки и така нататък, но това пак казваме чуждестранен опит. Ако достъпа до кредитиране се затегне, това означава, че това ще повлияе върху икономическия растеж, върху очакванията за икономическия растеж. Банките вече направиха първите си стъпки, за да подобрят финансовите си сметки. Вижте какви мерки предприеха. Банките се постараха максимално да се подготвят, така че да намалят ефекта от изненадите. Тоест да почистят максимално документацията си, да вземат допълнителни резерви, да заделят. 22 банки и 6 клона са на българския пазар. Печалбата им в края на миналата година е 898 милиона лева, което е ръст от 20%. Приходите от такси и комисионни са 7% повече. Лошите или необслужвани кредити пък са малко над 11 милиона лева. Как изглеждат сметките на банките зад тези числа? Първото нещо, което направиха, е да изчистят така наречените лоши кредити. Една от банките с гръцка собственост продаде наскоро 280 милиона лева непокривани заеми. Стрес-тестовете рязко повишиха продажбите на лоши кредити. По данни на Асоциацията на колекторските фирми, до юни миналата година са продадени 149 милиона лева, което е с 4 пъти повече спрямо 2014 година. Тези кредити би трябвало отдавна вече да са провизирани и да не тежат на балансите, имайки предвид тяхната старост и забавата във времето. Още на 30 ден се правят първите тестове за обезценка на кредитите в повечето банки. Това, което банките са направили и правят, е да заделят резерви по евентуалните загуби, които очакват по тях. Важното е тези резерви да са адекватни, т.е. да не се надценяват вземанията, да не се отчитат по по-висока стойност, отколкото биха очаквали да бъдат събрани. По закон, лошите кредити започват поетапно да се отписват, ако не са плащани между 1 и 3 месеца. В края на 6-я месец вече лошият заем е отписан напълно. Експерти обясняват обаче, че някои банки умишлено отбягват така нареченото отписване на лоши кредити, за да не влошат баланса си. Това се потвърждава и от данните на колекторските компании. Основно се продават стари потребителски заеми още от 2008 година. Много рядко излизат портфели, които са кредити раздадени 2011-2012 година. При продажбата на кредитите банките се договарят с колекторите какъв процент ще получат. Колкото по-стар е кредитът, толкова по-ниска е печалбата за банката, а рискът за събиране по-висок. Неофициално такъв кредит може да се спазари за 5 до 7% от задължението. В момента те могат да получат един извънреден приход от тази продажба и съответно да подобрят своите показатели. Освен, че продават лошите си кредити, някои банки вдигнаха и разходите си, свързани с риска на заемите. Други пък не правят навременна оценка на залозите срещу заемите, за да не намалят отново стойността на баланса или пък да се окаже, че обезценката е по-голяма. За да са на плюс, някои от банките увеличиха в началото на годината и таксите си. Каквото е месечната такса за поддръжка на разплащателна сметка, размера на повишението беше между 20 и 50 стотинки. Тази такса е един вид сигурна такса, защото тя не може да бъде избегната.
По-високите такси прибавиха за банките и 8% повече приходи. Точно толкова, колкото те загубиха от ниските лихви по кредитите. Затова експерти очакват още едно повишаване на таксите през следващото 3-месечие. Колко ефективни са мерките у нас, ще стане ясно на 18 август, когато излязат резултатите от стрес-тестовете. В Европа последните банкови изпити поставиха на косъм съществуването на 24 банки. Последните стрес-тестове бяха проведени през 2014 година. Бяха прегледани трезори, които са достатъчно големи, за да оказват системен ефект върху пазара. Не бяха следени местни или регионални кредитни институции, въпреки че те са важни в страни, където икономиката се доминира от малки и средни фирми. Там банките директно се влияят от това доколко са успешни тези компании. Какво показаха тестовете преди 2 години? От 150 проверени банки, 24 не издържаха. Това означава, че при екстремни условия те не биха оцелели. Общия недостиг на средства беше 9,5 милиарда евро. От проблемните банки 9 са в Италия, 3 в Гърция и 3 в Кипър, 2 белгийски, 2 словенски. Всички получиха 9 месеца, за да се стабилизират. Част от тях успяха да балансират сметките си, други все още го правят. Тестовете бяха проведени при кризисен сценарий, който предвиждаше 2-годишна рецесия на европейската икономика, рекордно повишение на безработицата до 13%, колапс на пазара на недвижими имоти и на стоковата борса, големи лихви върху правителствените и корпоративни кредити.